Казвам се Сета Завикян, имаме туристическа агенция. Пътите, когато съм била тук, днес беше много силно като цяло. Игрите, въобще това, което ми предаде Ясен, за мен лично имаше много силно въздействие, нямаше нещо, което повече ми хареса или по-малко, просто като цяло много ми хареса и смятам, че беше много полезно за мен. А защо другите да дойдат? Януари месец? Защото смятам, че това, което ще предаде 14-28 за целите, всеки един човек трябва да си зададе въпрос и да е готов, за да може да постигне това, което желая. Благодарим ти. И аз също.